Здравейте, с още от деня. Гласуване само с машини и по пощата от чужбина. Тази последна законодателна идея на Има такъв народ е възможно да влезе в сила на следващите предсрочни парламентарни избори. След заявката за връщане на мандата от Слави Трифонов, вчера парламентарната рулетка започна да се върти все по-бързо. За разлика от игрите на късмета, сега всяка една от четирите по-малки парламентарни партии по-скоро не иска тя да спре пред тях. Какви са изходите от лабиринта, в който попадна парламентарната демокрация и какви са възможните политически ходове? Това са темите в още от деня. Ето кои са гостите. Ще стигне ли третият мандат до левицата? Готови ли са социалистите да предложат кабинет? Гост в студиото Георги Свиленски от изпълнителното бюро на БСП. И още – закони и законодателство. Противоречи ли мораториумът на основния закон? Коментар на преподавателя по конституционно право – професор Пламен Киров. Георги Свиленски, заместник-председател на групата на БСП, вече е тук. Здравейте и добре дошъл в нашото студио. Здравейте, добър ден. Слави Трифонов отказа вашата подкрепа. Той върна мандата с аргумент, че ако направи кабинет с ваша подкрепа, с подкрепата на партиите от така нареченото статукво, както той ви нарича, ще стане зависим. Как коментирате това? Слави Трифонов показа, че е зависим. Голяма част от българските граждани дадоха подкрепа не само на неговата партия, и на още няколко нови партии, в надеждата да бъде разграден модела Борисов. За съжаление, само за няколко дни, от петък до вчера, ние видяхме как тези партии на практика се отрекоха от своите избиратели. На практика казаха, ще ви управлява Борисов още дълго време. На практика казаха, ние не искаме да сменяме Борисов, а просто така ви говорихме, за да ни подкрепяте по площадите и след това на изборите. Това развите още малко тази своя теза. Това казаха новите партии. Какво означава това? Господин Трифонов не знам от кого не иска да бъде зависим, но той показа, че е зависим. Ако не искаше да бъде зависим, ние давахме подкрепа срещу условия или неща, които са записани в неговата програма. Не знам защо, обаче не искаш, т.е. той каза, че не иска да бъде зависим от неговата си програма. А от кой иска да бъде зависим? Добре, защо казвате решението на Трифонов връща ГЕРБ? Как така връща ГЕРБ? Развийте малко тази теза. Това някакъв политически трик ли е, за който вие говорите? Ами вижте, за да се разградим модела Борисов, ние казахме. Изборите на 4 април бяха първата стъпка. Те само разклатиха Борисов и неговото управление. Но Борисов още е на власт. Неговите министри, заместник министри, областни управители, директори на дирекции, началници на отдели, директори на областни дирекции на МВР. Всичко това в момента управлява България. Този модел не е разграден. Модела на задкулисието не е разклатен. Това беше само първата стъпка. И сега какво се случва? Когато трябваше да има правителство, което именно да извади тези хора от властта, да направи прозрачно финансирането на всички сектори, прозрачно провеждане на обществени поръчки, изборен кодекс, който да гарантира честни избори. Тези неща изведнъж останаха някъде настрани и сега слушаме днеска едно предложение, утре оттеглено, когато стигне гласуване в зала, вероятно ще бъде по трета форма предложено. Тоест, ние не виждаме последователността, с която започнаха тези партии. Комисията, така наречената комисия за ревизията, която трябваше да започне работа, ние тогава предложихме прословутият мораториум. Дали е конституционен или не, ще се произнесат специалистите. Да, обаче, но той трябваше тогава. Налагането на този мораториум, виждате, се блокират назначения. Например, съдийската колегия днес на Висшия съдебен съвет казва, ние отменяме решението за административни ръководители, защото мораториума ни пречи. За една седмица нищо не се отменя, но за една седмица се нанесоха щети на държавната администрация, на държавната економика, такива, които 5 години от тук нататъка ще търпят българските граждани. Казвате го така, сякаш ще си давали сметка, господин Свиленски, че ще приемате конституционно така противоречащ текст, но въпреки това сте го направили, за да спрете назначението. Не, ние го направихме, за да спреме тези назначения, за да спреме тези концесии, които бяха дадени миналата седмица на Министерски съвет. Ето за това го направихме. Защото в енергетиката бяха сменени всички директори. В горските стопанства бяха сменени всички директори. Стигнаха до библиотеки и до читалища. Виждате ли, докъде в болниците
Бяха сменени, ето тук на ИСУЛ, Софийската болница. Беше сменен професора. Не намерихте подкрепа обаче в другите парламентарно представени партии. Ами да, точно партии. Тези партии, които претендираха да са новото, претендираха да са промяната, които искаха да извадят Борисов от властта, намериха някакви технически проблеми в това, че било предложено през решение за комисията. Искаха да го отложим с няколко дни, с няколко седмици, за да могат тези неща да се случат петък, събота и неделя. Чувам, че и през нощта са правили тези вписвания. Разбирате ли за какво, за каква неискреност говорим, когато искаш да правиш проверки, ама не точно проверки. Когато този... искаш да спреш назначение, ама не точно да ги спреш. Ето това видяха българските граждани и аз се надявам те да го оценят много бързо на предстоящите евентуално избори, когато и да са те. Преди това обаче има още едно действие. Вие готови ли сте да вземете трети мандат? Дали ще вземем трети мандат? Първо не знаем дали ще ни го даде на нас президента. Нека утре да партията Има такъв народ да получи, да върне мандата. Заявяването на готовност това е... управление, защото това управление през Фейсбук, което виждаме, ние се сърдихме на Борисов, че управлява през Фейсбук. Виждаме, че Трифонов взема и връща мандатите през Фейсбук. Тоест, явно ще продължи по този начин да се управлява държавата. Нека да видим утре какво ще се случи, да видим президента на кого ще даде, на коя от останалите политически партии, тъй като той има право на избор. И тогава ще събереме нашият национален орган, Националния съвет, който ще реши какво ще правим с мандата. Дали ще го реализираме, дали ще го върнем и какво да се случи. Няма как аз сега да кажа или да предскажа действието на Националния съвет, тъй като не ми е и в функциите. Чухте изказванията на лидерите на останалите парламентарни групи, които до момента не са държали мандат в ръцете си. Те казват, ние сме по-малки, не бихме могли да управляваме и сякаш всичко се насочва към вас. Ами към третата по големина парламентарна група. Вие трябва да отговорите на това, можете ли да съставите правителство и можете ли, господин Свиленски, в името на България, на политическия компромис, на стабилността, да направите някои стъпки, които в миналото сте отричали. Като, например, коалиция с ГЕРБ, колкото и невъзможно да звучи сега на този етап. Ние сме казали категорично, а и те са го казали. Не става въпрос дали БСП ще го каже. Ние сме го приели с документ на Конгреса. Те са го приели с документ на тяхната национална конференция или какъвто има органа, че коалиция между ГЕРБ и БСП не може да има. Ние искаме да смениме този модел. Няма как смяната на този модел да мине през коалиция с този модел. Това може да го направи само Трифонов и неговата партия. Защото той отрича модела, но в същото време не прави нищо, за да го смени. Същото се отнася и за другите по-малки партии, които казват, че искат да махнат модела, обаче казват, че не подкрепят никого и че искат Борисов да си остане на власт. Еми да, Борисов вероятно ще си остане на власт, но то ще е заради тях, защото ние от първия ден на този парламент сме последователни. Гласуваме против този модел, гласуваме предложенията, които са за разграждане на този модел. За съжаление обаче Има такъв народ, Изправи се, мутри вън, не правят така. Всъщност, вие казвате, Борисов си остава на власт, но той няма как да остане на власт, защото президента ще назначи служба. Модела си остава на власт. Модела. Дали ще е Борисов остава. Или Митов, няма абсолютно никакво значение. Модела Борисов-Пеевски остава на власт. Служебния кабинет има един срок, преди да се проведат предсрочни парламентарни избори. Вие казвате, модела си остава на власт. Не може ли след тези парламентарни избори модела да се разгради или вие прогнозирате, че резултата отново ще е такъв? Наистина се надявам след парламентарните избори, когато и да са, тъй като аз все още не мога да предрека, че те ще бъдат предсрочни веднага. Надявам се наистина българските граждани този път да бъдат малко по-критични, малко по-аналитични и да излязат и наистина да решат с разум кого подкрепят, защото виждаме последните седмици. Избирателите бяха критични. Избирателите бяха решителни. Избирателите изпратиха депутати в парламента. Сега това ли не е ли едно прекалено натоварване на българските избиратели с нови отговорности, които не са тяхна отговорност? Натоварване, разбира се, че е натоварване. Затова имаме вина всички участници в политическия процес. Затова пак призовам за повече разум, повече отговорност, защото още и ни избори ще дойдат малко в повече. Както на държавата, така и на
самите граждани, които участват. Още едни избори с изцяло машинно гласуване. Това са последните новини, които идват от парламентарната правна комисия, които ще бъдат внесени за гласуване. Ами това трябваше да се случи преди един месец и ние го внасяхме не знам колко пъти в парламента. 3 години. ГЕРБ 3 години лъгаха българския избирател, лъгаха парламента. Вицепремиера Дончев в пленарна зала дойде и обеща, че следващите парламентарни избори ще бъдат изцяло машинни. Защо трябваше да се случва това нещо, да бъдат изхарчени 150 милиона за едни избори, за да стигнем сега до същото нещо? Ето това отвращава, това отблъсква българските избиратели и от изборния процес, и от политиката, и от гласуването да подкрепя една или друга партия, защото няма последователност. БСП поне в това отношение е последователна. Категорично избирателна комисия обаче казва, машинно гласуване изцяло. Няма да стигне времето да бъдат доставени машини за всичките 12 900 секции. Е, как за един месец им стигна времето, а сега за два няма да им стигне? Съмнявате се в това. Ами, просто за един месец им стигна, а за два месеца няма да им стигне. Друг текст, върху който работи и гласува правната комисия, подмяна и намаляване състава на Централната избирателна комисия, но с участието на президента и то с широко обществено обсъждане. Нека да бъда точна. Централна избирателна комисия с намален състав, предложен от парламентарно представените партии и коалиции, назначен от президента след публично обсъждане. Това е текста. И сега членовете на Централната избирателна комисия се изслушват в парламента публично, пред медиите, пред българските граждани. И сега членовете на Централната избирателна комисия се назначават от президента. Само председателя и заместник-председателя се назначава от Народното събрание. Няма ли да изпаднете... Това предложение е само за да се сменят едни хора с други, но аз питам, когато минат следващите избори, ако са предсрочни, да, пак ли ще ги сменяме? Пак ли ще ги сменяме? Какво ще ги правим от 15, 13 или ще ги върнем на 18? Ние докато се занимаваме с това да сменяме комисии, да вадиме и да слагаме машини, обществото очаква от нас решение. Обществото чака решение за пенсиите, чака решение за мерките здравните с COVID-кризата, чака решение за социалните предложения. В тази връзка, докато те си внасят предложения, ето тези за от 18 да намалят комисиите или някакви изборни райони в чужбина да има или да няма електронно или дистанционно, което е невъзможно да се случи сега за тези избори, ние внасяме закони в интерес на българските граждани. Вие за преизчисляване на пенсиите. Точно така. Ето, нека да ги видим. Да се стигне, нека да ги видим тези партии. Има такъв народ и Изправи се мутри вън. Всичките те бяха за преизчисляване на пенсиите. Айде да го вкара утре председателката на парламента и да го гласуваме. И 1 милион и повече български пенсионери, поне да останат с нещо доволни от това 45-то народно събрание. Внесли сме предложението за подпомагане на майките, които имат второ и трето дете, 6500 лева. За втора година майчинство. Знаете ли колко получава сега втора година майката, когато си гледа детето вкъщи? 380 лева. Може ли с 380 лева да гледаш малко дете? Вероятно, предлагаме това да стане за следващия парламент. 600, ама кога ще стане това? Хората това очакват. Те не очакват дали ще има две машини или три машини в изборното помещение. Ето за това говорим, че парламента трябва да поработи, че няма бюджет. Министъра на финансите каза, бюджетът е изпразнен. Какво ще се случи през тия 2-3 месеца? Който ще актуализира бюджет? Държавата има нужда от актуализация на бюджета. Днеска внесохме предложение да задължиме Министерски съвет, да го възложиме или каквото можеме да направи така, че да актуализира бюджета, защото следващите 2 месеца служебното правителство или което и да е друго ще бъде изправено пред Министерския съвет проблеми. Се съгласи да изпрати утре в Брюксел плана за устойчивост и възстановяване. След като внесохме отново предложение да го задължим да го внесе и те го решиха да го изпратят. Какво чакаха? Защо не този план не беше обсъден в българския парламент? Всички казаха, председателя на Европейската комисия препоръча плановете да се обсъждат тайно, скрито. Казаха, няма да го внасяме. Сега решиха утре да го внесат. Ще видим дали ще го внесат. Добре, нека още един път накрая да ви попитам. В готовност ли сте за трети мандат? БСП ще подходи отговорно към ситуацията. Тя няма, ще направи всичко възможно държавата да не изпадне в някакъв колапс. Пак казвам, бюджетът е продънен. Ще търсите възможност. Ще търсиме възможности да направим така, че българските граждани минимално да усетят проблемите, с които са затиснати от безхаберието на държавните и на... Тоест ще търсите възможност да съставите кабинет в рамките на това народно събрание. Ще направим всичко възможно да направим така, че да има бюджет,
че да има здравни мерки, да бъдат преизчислени пенсиите. Ето това ще направим. Как ще стане, може би другата седмица ще имам отговор на въпроса. Добре, благодаря ви за този разговор нашето предаване. Заместник-председателят на групата на БСП Георги Свиленски в Още от деня. За конституционните норми и правила след секунди очаквайте специалиста по конституционно право, професор Пламен Киров. Професор Пламен Киров е тук в нашото студио. Познавате го добре. Бивш конституционен съдия, ръководител сега на катедрата по конституционно право в Софийския университет. Добър вечер и добре дошъл в нашото предаване. Здравейте, добър вечер. Кога една държава, професор Киров, изпада в политическа криза и това, което наблюдаваме сега като невъзможност за съставяне на кабинет, какъв тип криза е в държавата? Това е една парламентарна криза. Дотолкова, доколкото парламента, така както е предвидено в българската конституция, най-вероятно няма да успее да излъчи парламентарно правителство, но конституцията предвижда изход от тази ситуация, така че не е нищо извънредно, т.е. конституцията съдържа ред, по който тази криза да бъде преодоляна. Утре президента покани Има такъв народ, за да им връчи мандат за съставяне на кабинет. Те декларираха, че ще го върнат на мига. След това оставя само едно действие в рамките на този парламент, връчване на трети мандат. И ако той не бъде изпълнен, какво следва? Припомнете ни накратко. Следва хипотезата на член 99 от Конституцията. Президента с указ разпуска парламента, който не е успял да формира парламентарно правителство, насрочва двумесечен срок предсрочни парламентарни избори и назначава служебно правителство. Неизпълнение на мандата от Има такъв народ и заявката на Слави Трифонов, че му трябва повече парламентарна подкрепа, за да състави правителство, означава всъщност 121 депутата, за да може да се управлява, една партия да управлява сама. Избирателят сега като че ли е натоварен с прекомерни очаквания. Топката като че ли се върна у избирателя. Трябва ли политическите партии да натоварват избирателите с точно такива задачи и такива очаквания? Вижте, въпросът е доста сложен, но всъщност, ако бях на мястото на Слави Трифонов, аз щях да постъпя по същия начин. Какво означава да формира правителство от политическа партия Има такъв народ, която да бъде политически заложник на други политически партии, които ще си дадат гласът за бъде избрано и след това ще предявяват непрекъснато претенции. И това ще бъде една много сложна игра на ситуативни тематични мнозинства. Такава сложна игра не може да бъде играна в настоящия парламент в 45-тото Народно събрание. Така че съвсем очаквано той заяви, че ще върне мандата. Това е разбираемо. Освен това, казвате, натоварва се избирателя с отговорност. Ами избирателя трябва да поема отговорност, в крайна сметка. Тъй като той излъчва народните представители, те не се самоизлъчват и не се самопораждат сами по себе си, той ги изпраща в парламента, така че избирателите трябва да си поемат също отговорността. Мораториумът върху назначенията и решенията на кабинета в оставка беше оспорен от ГЕРБ пред Конституционния съд. Как коментирате въобще този законов текст, който ограничава права на един орган, Министерския съвет? Всъщност допуснахте една неволна грешка. Не става въпрос за законов текст, става въпрос за решение на Народното събрание, да, което е ненормативен акт. Този мораториум всъщност не е мораториум върху действията на правителството в оставка, то е мораториум върху действията на всички държавни органи и там са изброени кои действия става въпрос. Тук се включват включителни органи на съдебната власт, Висшия съдебен съвет с неговите две колеги, президента на републиката, Конституционния съд, ако искате. Те не могат да извършват никакви назначения поради въпросният мораториум, който беше въведен. Доста непрецизен ход от мнозинството в Народното събрание, което подкрепи въпросното решение. И ми се струва, че вероятността Конституционния съд да обяви това решение за противоконституционно граничи към плюс безкрайност. Кажете какво би се случило, ако сега Народното събрание приеме текста за промяна на състава на Централната избирателна комисия в рамките на този парламент. При така наложения мораториум, възможно ли е и кога президента да подпише указ с нови имена?
А, разбира се, че е възможно. Става въпрос за тайминг. Президентът ще назначи служебно правителство. В момента, в който назначи служебно правителство, въпросното решение за мораториум спира автоматично да действа и веднага президентът назначава нов състав на Централната избирателна комисия. А с неговия указ за назначаване на служебно правителство не се ли разпуска 45-я парламент и кой ще му предложи решението на... за състава на новата Централна избирателна комисия? Значи, указът, с който се разпуска 45-то Народно събрание, отделен от указа за назначаване на служебно правителство, но, разбира се, преди да се случи това, най-вероятно парламентарно представените политически партии ще излъчат своите кандидати за новата Централна избирателна комисия. Но тук бих посъветвал народните представители от опита си в повече от, мисля, че са 12 години, съм бил член на Централна избирателна комисия, стигнал съм до заместник-председател. Вярно, тогава Централните избирателни комисии бяха за избор се назначаваха. 15 човека са малко да се справят с тази задача, ако не са имали предишен опит. Тоест, да не бързат да намаляват състава на Централната избирателна комисия с толкова членове. Това са шестима. В крайна сметка парламент ще прецени колко да бъдат назначени, но ми се струва, че работата е доста отговорна и доста голяма по обем, като си има предвид, че ги натоварят с нови задачи. Ако се приеме гласуване по пощата за българите в чужбина, без да се предвиди самият ред, процедурата, по която това ще стане, това трябва да става с решение на Централната избирателна комисия и се увеличава доста обем от работата, да не говорим и желанието да се въведат повече машинен вод в организирането на едни предстоящи предсрочни избори. Какво би станало, професор Киров, ако се приеме текста да е изцяло машинно гласуването, а няма достатъчно машини? Това може ли по някакъв начин да блокира избирателния процес? Ами, вижте, ние може да имаме всякакви желания, но когато те не съответстват на обективната реалност, те ще си останат нереализуеми. Трябва да се предвиди, да се прецени дали могат да бъдат доставени в такъв кратък срок, става въпрос за 2 месеца, допълнителни машини и те да бъдат въведени в действие. Може би има вероятност или има преди възможност това нещо да се случи. Преди малко в новините стана ясно, че няма да бъде възможно. Но фирмата така е казала. Но което ще трябва да се направи, след като въвеждаме изцяло машинен вод в голямата част, огромната част от секциите, просто да се молиме да машините да работят нормално или да не се случи казусът с Великотърновски избирателен район. Защото при такава ситуация, когато машините не могат да се използват за гласуване в един цял избирателен район, във всички случаи Конституционният съд ще обяви изборите за незаконосъобразни и ще се отиде към повтаряне на повторените избори. Избори изцяло или само в този район? Изцяло. А само в отделен избирателен район не могат да се проведат поради естеството на самата система за определяне на изборния резултат, тъй като ние имаме двустепенна пропорционална избирателна система, тъй като първо изборния резултат се разпределя чисто числово по политически партии в цялата страна, а след това се персонифицират в отделни избирателни райони избраните кандидати от съответните партийни листи. Ако парламента приеме изцяло машинен вод, възможно ли е една от парламентарните партии или тези, които по закон имат право да направят това, да успори този текст пред Конституционния съд, точно с тези аргументи, които вие споделяте сега? Би могла да успори, разбира се, стига да събере 48 народни представители, за да отиде делото в Конституционния съд. Но Конституционният съд тук не би могъл да прецени, защото няма конституционен текст, който да определя какъв е начинът на гласуване с машина, по класическия начин. Така че няма конституционен текст, върху който Конституционният съд да разсъждава. Днес Конституционният съд реши, че на фирмите се забранява да финансират политически партии. Даренията бяха обявени за противоречащи на основния закон. На парламента се препоръчва сега в това решение на Конституционния съд да въведе таван за даренията. Mm-hmm. Трябва ли сега 45-я парламент, много бързо в оставащото му кратко време, ако то е наистина толкова кратко, да промени закона за политическите партии, за да не блокира пък той точно този процес на работа по изборите? Да, всъщност Конституционният съд не забранява финансирането от физически лица и юридически лица. Но казва, не могат това финансиране да бъде без таван.
Това казва Конституционния съд, както казва друго нещо много важно. Че държавата е длъжна, след като Конституцията възлага конституционни функции на политическите партии, а именно да съдействат за формирането и изразяването на политическите интереси и политическата воля на гражданите, държавата да финансира политическа дейност. Това казва решението на Конституционния съд с две щрихи. Настоящия парламент има две възможности. Или да допълни или да измени закона за политическите партии, или да предвиди специални правила в изборния кодекс за конкретният избор, да се предвидят определени тавани, така щото физически и юридически лица да могат да финансират евентуална предстояща предизборна кампания на евентуални, пак казваме, все още предсрочни избори. Говорим хипотетично, но те все повече са вероятни да се случат. Колко дълъг, професор Киров, може да бъде мандата на служебния кабинет? И възможно ли е той да бъде и след, като се състави нов парламент, 46-ти, евентуално, вероятно, в бъдещето, ако така говорим и възприема вашата терминология, и ако той по същия начин не излъчи правителство след първи, втори, трети връчен мандат? Да. Има едно общо правило, което важи както за парламентарното правителство, така и за служебното правителство. И това е правилото на член 111, алинея 2. Служебното правителство трябва да подаде оставка пред новоизбраното Народно събрание, за да се задейства процедурата за формиране на ново парламентарно правителство. Така че едно и също служебно правителство не може да го проектираме във времето. То може да бъде отново назначено, ако и новоизбраният 46-ти парламент не излъчи парламентарно правителство, но това става с отделен указ, като персонално то може да съвпада по състав, но това не е също служебно правителство. Тоест, напълно вероятно и е възможно. Някои дават пример с Белгия, където близо 600 дни нямаше избран парламент и временни нямаше избрано правителство и временно правителство управляваха страната. Могат ли институциите у нас да функционират, ако това се случи и у нас? Би следвало да могат. Няма проблем да функционират. Пак казвам, Конституцията предвижда подобно стечение на обстоятелствата. Просто трябва да се чете да се прилага Конституцията, но все пак ние отиваме доста напред. Така се мъчим да гадаем какво би могло да се случи, различните варианти. Всъщност остава още един опит на настоящия парламент да формира правителство. Сега аз мисля, че президентът на републиката вече е решил на кого ще възложи третият проучвателен мандат. Надали ще чака в тези 7 дни, които биха му останали след утре, да мисли на коя група, точно парламентарна група, да възложи. Вашата прогноза каква е? Моята прогноза е с оглед на така това, че в края на годината ще провеждаме и президентски избори, че той ще възложи на парламентарната група на Българската социалистическа партия. И предвид на това, което сподели вашия събеседник преди мене, не знам. Струва ми се доста странно, ако БСП се опита да формира правителство, тогава ще се случи, че може би БСП ще формира правителство с гласовете на ГЕРБ и ДПС. Знам, че звучи невероятно, но в крайна сметка такова естеството на всички чудеса. Добре, благодаря ви много за този разговор в нашето предаване. Професор Пламен Киров в нашия ефир. Така се разделяме. Останете с последния печели. Довиждане.